Снегът на спомена вали, с дъха си стоплян твоите длани, очите ти излъчват смях, красят на утрото покоя. Обичам те, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ако някой би поискал да си изясни смисъла на живота ни от освобождението насам, особено през времето на последните десетилетия, останал би слисан от странностите, с които този живот е изпълнен. Като че ли основната и най-съществена черта в него е отсъствието на всякаква логика. Казал би човек, че сме живели за да творим парадокси, да доказваме, че сме способни да извратим или да стигнем тъкмо до опакото на всичко онова, което навсякъде и у всички представлява цел на всяко естествено и здраво развитие. Този факт в една или друга степен се забелязва у нас решително навсякъде. Никъде обаче той не изпъква с такава сила и никъде значението му не е тъй голямо, както в областта на образованието и изобщо на духовното ни битие. Всеобщата ни грамотност, за която тъй самодоволно обичаме да говорим, представлява истинско недоразумение. Масата от полуобразовани хора се среща днес във всички сфери и среди на нашата общественост, от низините до върховете й. Затова животът ни е задръстен и обречен на безплодие. Нашето нещастие обаче проистича не толкова от големия им брой, колкото от това, че те у нас никога не са били лишени от възможността да играят значителна роля в този живот, а през последните десетилетия да се превърнат и в ръководна сила в него. Те се явяват навсякъде, в публичността, като безогледни демагози, в държавни обществени учреждения, като важни бюрократи. Намираме ги в стопанските и културни институти, където дават вид, че промишлят и работят, по стъгдите, където шумят, или по ъглите, където шепнат, недоволстват и плетат интриги. От тях зависи всичко, защото те са, които създават настроенията и успяват да използват всяко обществено недоволство, при все, че като решаващи фактори, именно те или техни събратя са истинските сеячи на всяко разочарование и отрицание. Те държат в плен и съзнанието на масите. Тия последните в душата си ги ненавиждат, но вървят след тях поради това, че няма други, след които да тръгнат. Срещу тях в живота ни липсва всякаква организирана сила и няма откъде да се яви. Защото през целия период от освобождението си до днес ние не успяхме да създадем в средата си това, което се нарича духовен елит. Обществен слой от морално здрави, проникнати от традициите на своя народ и всестранно просветени люде, каквито стоят начело на всяко нормално развиващо се общество, ръководят и съгласуват или контролират отделните негови прояви.